Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. На 12 април. Вие сте с първата за деня емисия Посвети у нас. Аз съм Ангел Бончев. Депутатите ще гледат на второ четене промените в бюджета на Държавното обществено осигуряване, с които ще бъдат определени окончателно великденските добавки за пенсионерите. На извънредно заседание на бюджетната комисия в сряда беше решено по 100 лева към пенсиите да получат само хората с доходи до линията на бедност. Предложението на БСП е хората с ниски пенсии да получат 75 лева, а тези с по-високи по 50 беше отхвърлено в комисията. По данни на Националния осигурителен институт, пенсионерите в страната са около 2 милиона и 40 хиляди. Хората с пенсии под линията на бедност от 526 лева са 534 хиляди. За добавките ще са нужни около 54 милиона лева. Те ще бъдат изплатени с пенсиите за месец май. Продължава натискът на израелското правителство да постигне сделка за освобождаването на държаните от Хамас заложници. Стотици отново излязоха на протест в Тел-Авив с подобно искане. Лидерът на Хамас Исмаил Хания заяви, че палестинската групировка все още се стреми към споразумение за прекратяване на огън и освобождаване на заложниците, въпреки че трима от синовете му бяха убити при израелски удар в Газа. Съдбата на заложниците може да бъде изяснена само по време на примирие, според друг високопоставен член Хамас. Похитените се намират на различни места в Газа и са в ръцете на различни групировки, се казва в изявление в Телеграм на Басем Наим, член на политическото крило на групировката. Премиерът на Япония Фумио Кишида очарова Вашингтон с обещания за 250 японски вишневи дръвчета. Пред депутатите в Американския конгрес Кишида обеща, че ще подари вишните на американската столица по повод 250-та годишна от американската независимост, която ще бъде отбелязана на 4 юли 2026 година. Цъфтенето на японските вишни във Вашингтон се превърна в годишен спектакъл, откакто Япония подари на града тези дръвчета като символ на приятелство. Кишида е вторият японски премиер, който някога е произнасял реч пред двете камари на Конгреса, привилегия отреждана на най-близките съюзници на Съединените щати. Преди това с тази чест беше удостоен Шинзо Абе. Отново у нас започват проверки за нерегламентирано поставени кемпери и каравани по Южното Черноморие. Акцията е на областната управа на Бургас. Преди началото на летния сезон ще бъдат проверени всички нерегламентирани къмпинги в района, разположени на държавни и общински терени. Те съществуват от години. Множество каравани са без регистрационни табели и са оставени през целия зимен период. Очаква се акцията да започне от залива Вромос край Черноморец и ще се провежда по предварително обявен график и в други терени с нерегламентирани къмпинги. Роботът Spirit тренира да се движи по повърхността на Луната. Учените използват за опитна площадка неравни планински терени в Орегон. Роботът се учи да се справя с трудни и променящи се терени по същия начин, по който го правят хората и животните. В проекта участват експерти от НАСА и университетски учени. Той е 2-годишен и е на стойност 2 милиона долара. Сега останете с Денят започва с Симеон Иванов. Аз ще съм отново заедно с вас. 7. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.